Здравейте! Нека да поговорим какво ще представлява този канал. Тук ще говорим за лични финанси, спестявания, стоковите пазари, което ще е най-голямата им тема и всичко помежду. От години това са теми, които са ми интересни, но започнах да се занимавам малко по-професионално преди около 4 години. И съм натрупал прилично количество познания, които съм готов да използвам, за да ви помогна. Така, важно уточнение. Какво няма да бъде този канал? Това не е канал за бързи схеми, където можем да направим бързи пари за 10, 15, 20 дена. Нито така. Това е канал, където ще говорим за натрупване с времето, compound interest, което означава, че можете да постигнете целите си за 5, 10, 15, дори за 20 години. Да, 20 години не е кратко време, но те така или иначе ще минат. Единственото, което можем да се направим по въпроса, да се подсигурим как ще бъдем след като минат тези 20 години, било то физически, психически, дори финансово. Не знам за вас, но според мен е доста плашещо да си на 60 и да нямаш 5 лева в сметката си. След всичко казано до тук, нека да преминем към първата тема. А именно ще говорим за основите, които ни трябват, за да достигнем финансовата си свобода. Като казвам основи, говоря за съвсем базови и елементарни неща. Много хора не им обръщат внимание как работят заедно и това им пречи да избягат от така наречения rat race. На първо място, естествено, трябва да се подсигурим да имаме добър паричен поток. Здравословен паричен поток, по-правилно. Какво ще рече здравословен паричен поток? Това означава приходите ви и разходите ви да са в добри отношения. Не трябва да изкарвате примерно 1500 лева и на края на месеца да сте изхарчили 1500 лева. Накрая не ви остава нищо. По този начин ще живеете от месец за месец и не може да се измъкнете от колелото. Ако изкарвате 1500 и изведнъж започнете да изкарвате около 2500 лева повече, много хора решават: ето сега мога да си угаждам повече, заслужавам го, просто така искам. Това нещо може да се нарече инфлация на стила на живот, което също би било много опасно. Ако смятате, че трябва да харчите толкова колкото изкарвате, защото това е начинът да водите някакъв нормален, приемлив за вас начин на живот, или за да си купувате неща, с които да се фукате пред приятелите си или в социалните мрежи, това няма да ви донесе финансовата свобода и това не е канал, в който може да ви помогне. Нека да кажем, че сте изградили добър паричен поток, здравословен. Следващото нещо е, трябва да имате ясно поставен бюджет. Какво ще рече това? Да, бюджетът не е най-интересното нещо на планетата. Никой не обича просто и така да се ограничава, но е необходим. Трябва да знаете колко пари изкарвате на месец и колко харчите. Да знаете точно къде отиват парите ви. Така може да елиминирате всякакви ненужни повторяеми разходи. Може да знаете в какво здравословно състояние е вашият финансов поток. Като сте болни, отивате на лекар и правят кръвна картина. Това е кръвната картина на финансите ви. Може да бъде направено най-елементарно с Excel spreadsheet. Пишете си в различните колони
колко сте изкарали за месеца. Това може да бъде заплата, рента, наем, всякакъв вид финансов доход. В следващите колони трябва да си сложите всички разходи, които сте направили през последния месец. Да речем, че вече сте си поставили добър бюджет. Знаете точно колко ви трябва по този начин да оцелете от месец за месец. Каква е следващата стъпка? Трябва да си изградите фонд за спешни случаи. Фондът за спешни случаи представлява необходимата сума за един месец, която ви трябва умножена по 3 минимум. От 3 до 6 месеца е препоръчителният фонд за спешни случаи според много хора. Аз не ви препоръчвам да го правите повече от 12 месеца. Ако ви трябват 1000 лева за да живеете, това означава, че ви трябват минимум 3000, а в най-лошия случай до 12 000. За какво служи фонда за спешни случаи? Това може да са медицински разходи, които са се появили извънредно, загуба на работа, някой близък има спешна нужда от медицинска помощ, развалила ви се колата, всичко, което не търпи отлагане. Добре, да речем, че вече имате фонд за спешни случаи, направили сте си бюджета, имате хубав здравословен паричен поток. Какво следва? Много хора тук ще продължат да спестяват, което не е добра стратегия. Има едно малко нещо наречено инфлация. Инфлацията е за в България около 3% годишно, малко повече. И това намалява покупателната сила на парите ви. Ако за дадено количество продукти ви е било необходимо 10 000 лева, след една година за същото количество продукти ще са ви необходими още 300 лева. Да, парите ви са загубили 300 лева покупателна сила. Може да държите парите си в банката, но не мисля, че ще получите достатъчно голяма възвръщаемост, за да покриете инфлацията. И ето тук за мен идват финансовите пазари. Да уточним. Ако имате предприемачески нюх, ако сте решили, че искате да се занимавате с стартиране на някакъв бизнес или друго начинание, моля, опитайте полезно нещо, но аз съм се спрял на финансовите пазари. Средната годишна възвръщаемост на финансовите пазари от широкия индекс S&P 500 е между 8 и 12% годишно. Зависи от периода, който гледате. И това определено е по-добре от инфлацията или просто да държим парите си в банка. Моята цел ще е да ви кажа добри стратегии, с които можем да си изградим финансово портфолио на прост език, така че всеки да може да се възползва за различните цели, за които можем да изградим портфолиото. Ще е добре да сме изградили добра представа каква е вашата цел, за какво искате да изградите портфолиото. Това може да бъде за финансовата свобода, за която говорих, може да бъде за апартамент, може да бъде за покупка на нещо голямо, за стартиране на бизнес. Това оставам на вас да прецените. Ще се придържаме към всичко казано на възможно най-прост език, за да можем максимално повече хора да се възползват. Както виждате, не планирам да ви предавам никакви курсове или
някакви онлайн продукти, които просто е и така да ви запълнят времето. Това е канал, с който можем да се борим за финансова независимост. Ако всичко казано до тук ви е било полезно, моля, оставете някакъв коментар с било то конструктивна критика или нещо, което смятате, че искате да споделите. Може да оставите един лайк. Какво ще направя аз? Аз ще се насоча към следващото видео, където вече ще говорим специфично за стратегиите, инструменти, които можем да използваме и всичко необходимо за едно добро начало на финансовите пазари. До нови срещи!